Здравейте, аз съм Тревър и днес ще ви запозная с новия си приятел, за да не кажете, че съм расист. Каза се Бари. Бари, кажи нещо. Но, помощ! То чекачите. Е, Белчо, какво става? Как е, Белчо? А? А ти при теб как е? А, дебилан, как е? Как сте, бели задници такива, да ви сритам белия задник? Уху! Уху! Ма, по цял ден да си говоря всичко за белите хора, да си ги убивам. Но ще бъда убиец, а не расист. Уу! И така, какво става точно? Аз съм Роси, добре дошли отново в GTA 5. След това наистина невероятно вярно интро. Извинявам се. Жив ли си? Аз обикто... Окей, така. Сега отиваме, понеже когато играем с Тревър, ни се отключват нещата, които трябва да откраднем. Е там... Опа! Добре, що се пречиш сега? Така, опа! Тук някой не ме хареса. Така. Добре, най-добре сякаш... Стига сте ме блъскали, защо ме блъскате постоянно? Вижте това. Така, я да видим сега, къде точно се намира това нещо. Трябва да откраднем подводница. Охо, да, определено когато... Пристигна там, ще продължим с клипа, тъй като ще има бая път. Така, айде направо директно. Да видя колко долара са ми взели. Аз много хубаво го закарах, обаче. Я, 100 долара. 97, уууу, 3 долара съм напред. Така, ето че сме тук. Айде видим сега, братле. То хубаво, ама... По-точно как ще влезем вътре, без да имаме кола. Е, братле, чакай малко само. И чакай. Аре? Е, покук! О! А така! О, боже! Какво става? Какво се чу? Каква веща? Братле, не мога ли ме пустите? Ай, шфеза. Съжалявам! Съжалявам, момчета! Не, спокойно! Всичко е наред, момчета! Аз съм от вашите хора, бе, спокойно е! Така, бързо сега. Така. Добре, това няма да е толкова лесно, колко си мислех. О, пак не настрелите! Вие луди ли сте, искате да убиете човек? А, ето го. Бързо! Бързо! Хайде! Скачай! Не умирай! Хайде по-бързо, стигай се! Аре бе! Откраднах го, братле! Стани... Lose the military chopper! Майко! Окей. Така, продължение на миналия клип, предполагам. Така, предполагам, че това беше прекалено ниско. Не! Стига се ме стрелял, бе! Махни се! Ела сега, бе. То може да стреля масе. Ето те е много тъпо, аз като не мога да стреля, какво да правя? О майко! Така, само да не ме оцели. Така. Чай са това ще ме оцели ли? Ай, бягай, бе! Съм ли по-бърз? Айде! Айде, вижте! Добре. Мисля, че той... Вау, той няма да ме преследва, така ли? Или съм много по-бърз от него, явно? Така, ето че успяхме да вземем един красив хеликоптер. Така... Абе, аз се чуя, защо толкова гадно управлението, защото е реално не може да управлява.
They lost one, that's a shame. We took it, you dick! Add it to the list and I'll tell you when we got the rest of it. Driving, flying. А, пише, че е 100, бе. Защо така? Така е, газ сега. Газ! Уу! Добре! Само погледнете играта, какво става дума. Направо! Много добре се замисли, но вижте кой як само как дават колите отдолу. На предишните GTA ги нямаше тези работи, поне на по-старите. Виждаха само пътищата. Да. Това е реално управление. И къде е тоя хангар, бе, братле? Айде. Е, не чак толкова далече. Даже може би е там в далечината, която се вижда само направо. Може би. Та-дам, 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 ето бе. Вчера на едно видео. Ще биха там една нова къща долу. Вау. Не знам дали я виждате. Но изглежда яко. Мога да се виждат нещо супер. Така, ребе, къде е тоя хангар? Е, тук някъде трябва да е. Е, това напред мисля, че трябва да е. Та проблема е как ще го приземя хеликоптера. О, някакъв самолет има тук. Къде е той? Видях в сянката. Ето е там, долу вдясно. В средата. По-точно. Така, ето го хангара. Така, къде е хангара, брате? Та има още нещо, което лети. И това съм аз. Спокойно, спокойно. Спокойно. Спокойно, не пускай нищо друго, те са ти приятели. Къде е то? Къде е трябва да спра? Ето къде трябва да... А, ето. Така. Това ли беше? Йее! Отказахме хеликоптера. Тя остана само подводно с кратени. Е, супер всичко. Карго боб. Уу, 100% злато! Е, това е, човек. Добре. Сега. Остана само... Я, ще караме това. А, не. Не, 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 обърках. Не! Така, добре. Въпросът е сега, откъде ще си намеря кола, защото... Аха, ето, окей. Вау, и то е доста готина кола. Така, отивам сега на място, където ще бъде онази подводница и оттам ще включим директно. Така, хайде да видим сега колко пари ще ми вземеш. Не, че има голямо значение. 117 долара, брате. Това е направо направих оборота на пича. Така, retrieve the sub. Сега! Това ли е да съп? Това ли е подводницата? Може би това е подводницата. Аз очаках някаква така доста от втората стона война. Сега въпросът е... А, аз тук... Със теме няма да ме пуснат предполагам тук. А то няма никой! Може би трябва... Така, нещо от тук трябва да направим, може би. Ето, пускаме я. Аз мислих, че ще спреш съвсем друго, бе. Така. Хоп! Край кънта, така. Натискаме F. По-бързо, по-бързо, защото оле пич идва. Май. Go to the extraction point. Тя дано тя лесно да се... управлява. Ай, стига, бе! Пак тяхто си. О.
We both know what I'm talking about. Така, добре, сега само да видим къде трябва да отидем. Ето насам, нека да се го сложа като път. Или това няма да стане пък като път. Значи, напред и надясно само. Вау, това е много як човек. Да фак, все едно не играем в GTA, бе някакво. О, да фак, колко е яко. Нагоре, нагоре, нагоре. И рибите се виждат по главолите. Но яко, перено се го направим по хората. Do some research on Meriwether Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights offenses if the US government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian. They're immune from prosecution. They behave like they are. Murdering, stealing, high on power, guns and anabolic steroids. Lucky bastards. Братле, това е някакви паранормални костюми са. Много ехо сме направили. Сега, ако имам призрак, се направо ще му убият. Те това е. Дълът. Така. Какво е това, не си чува, брат? Може ли? Аз ли го чувам само този звук? По дяволите. Не знам, ама... Аз бих почнал да изпитам някакъв паранойя, ако съм в... перфектната подводница. Ви сега... Охо, ние имаме още път, е. Така, окей. Братле, наистина това е много мес кефи. Да си под водата. Ха, рибката! Ще те хвана! Ти бъдеш моят нов приятел. Обаче е доста бавничка, често казано. И често казано нищо не виждам. Така не е. Така изглежда доста страшничко. Такова си е малата, ако питате мене специално. Обаче вижте колко яко са го направили дъното. Определено е детайл на човек. Аз това деца вика, наистина не съм го очаквал в подобна игра. Защото в крайна сметка се гласете се, ама сега представете си в мафия да направят подобно нещо. Ще бъде много странно да е така, да е детайлно дъното. В GTA San Andreas бях се опитал да направят нещо подобно, ама не ми се получи много. Така, нека сега да пътуваме така. Ето, мисля, че... Това сега ли се появи? Да. Аз очаках от нея бойните подводници, дето изстрелват торпедота. То не, че това сигурно не може... Не, предполагам, ще не може. Направо ме хвана параноя. Все едно да играе GTA в момента. Да е хубаво, че тя поне не се управлява трудно. Така, сега какво правим? Аха, окей. Добре. Ей, на камиона. Oh, what are you doing? It's done. Let's go. Let's go. Okay, all right. Hurry up. Надявам се никой да не ни гони, защото с тир и подводница. All right, I'm here. Между другото, когато приключвах на Тревър, той беше в едно легло с Тоя. Не знам дали го е чугал, ама... Да. Is that sub covered properly? It'll be fine if we just get there. Are you being short with me? No, sir. I'm certainly not being short. I'm just not used to this kind of pressure. If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
I didn't turn anyone on to anything. You threatened and cajoled and tricked me. You don't want to cut? Just walk away. I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home. Deborah's home. No cut for you, no cut for Deborah. Так, ето че пристигнахме. Готово. Get out of the truck. Окей, откраднахме хеликоптерчето и подводницата. Сега предполагам, че следващото нещо е обира. Ако не искаш да ми станеш приятел, Excuse me. Така. Аха, сега какво? Просто стоим и гледаме. Това ли е? Доста стана интересна играта тук, що? Това най-част... Окей. Mission Pass, Millisup. 50%. Ао, явно доста бавно съм го направил. Ами... Добре, какво... Аха... Ческава, не се сещам какво друго остана за мисията. Мисля, че събрахме всичко, което ни трябва. Нали така? Може би сега трябва да отидем просто при Би. Къде е Би? Мале, тук картата. Ох, още има карта тук. Ех, е, много е голяма карта, наистина. Предполагам, че трябва да дойдем сега на Би. Не. Вау, какво трябва да правим? Не трябваше ли също само това да правим? Сякаш, наистина не се сещам нещо друго. Добре, хубаво. Следващия път ще се занимаваме вече с останалите работи. Надявам се този клип да ви е харесал. До следващия път и бъдете здрави!